Прекарвате повече от 6 часа пред екран. Рискът от сухо око се увеличава значително, а при над 10 часа проблемът става много по-сериозен. Ето какво трябва да знаете. Сухото око вече не е проблем само на възрастните. Американската академия по офталмология докладва, че 35% от децата между 5 и 17 години имат симптоми. Причината е ясна – екрани, климатици и контактни лещи. И тук идва най-важното. Не всички капки за очи са еднакви. Първо, капките за зачервяване не са решение при сухо око. Те просто свиват кръвоносните съдове в окото и когато ефектът изчезне, зачервяването се връща още по-силно. Затова тя ги избягваме при сухо око. Второ, при много хора с сухо око често се използват капки, които съдържат хиалуронова киселина, защото задържат влага на повърхността на окото. Важно е да изберете такива без консерванти, особено ако ги използвате повече от 4 пъти на ден. Консерванти като бензалкониев хлорид могат да увредят роговицата при продължителна употреба. И трето, ако имате усещане за пясък в очите сутрин или замъглено зрение, което се оправя с мигане, това често е признак за проблем с масния слой на сълзите. В такива случаи капките с липиди могат да бъдат по-подходящи. Те съдържат масла, които възстановяват външния липиден слой на слъзния филм и спират изпарението на водния слой. Сухото око не е просто дискомфорт. То може да увреди роговицата, ако се пренебрегва. Най-важно да се съобразите с причината за проблема. Фармацевтът в аптеката може да ви помогне да се ориентирате според симптомите. Аз съм фармацевт, информацията в това видео е с образователна цел и не замества консултация с лекар.